Ден 3 от предизвикателството. Прибирам се в тренировка, току-що цял ден задачки, срещи. Не съм успял да хапна нищо цял ден и съм на кафе и вода. И сега като се прибрах, видях, че имаме пръчици на Бони, които сега ще залъжа глада, докато си направя вечеря, за да не правя в огромни количества. Това е, между другото, много добър лайфхак. Всъщност, съм много доволен от днешния ден. Имах 2 срещи, двете с потенциал за да варям, да се развием много яко. След това тренировка, малко лекция с студенти по кинезитерапия в НСА. Говорихме си за остеогенез имперфекта. Ако имате интерес, между другото, пишете в коментари. Ще говорим по темата, защото наистина ми е много интересно. Студентите много малко знаят за това състояние, за чупливите кости, пък като цяло хората много малко знаят за това. Все още не съм си намерил спонсор, който да ме подкрепи в спортното начинание, така че ако си такъв и попаднеш на това видео, пиши ми. Може да ме подкрепите в платформата, ще оставя линк, всъщност има линк в биото ми, в която може да ме подкрепите за следващите ми състезания, които са тази година, едното от което е в Швейцария, така че ако имате желание и искате да ме подкрепите, ще ви бъда благодарен. Към този момент сам съм си рекърдс, така че всяко съдействие е много важно за мен. Благодаря много и така, до утре. Чао и аз ще пръчици.